През нощта над по-голямата част от страната ще е предимно ясно. Значителна ще е облачността над повечето райони в Източна България, а на отделни места там ще превали. Утре ще е ветровито. Вятърът от запад-северозапад ще е умерен. В Дунавската равнина и западната част на Горно-Тракийската низина временно силен. Над Западна и Централна България ще е предимно слънчево, а над Източна облачността ще е значителна, предимно купеста. На места главно в крайните североизточни райони ще превали и прегърми. Максималните температури ще са между 27 и 32 градуса. Над планините ще е предимно слънчево, преди обяд по високите части с времени увеличение на облачността. Ще е духа умерен до силен северо-западен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е около 21 градуса, а на 2000 метра около 12. Thank you.